Добър, Ванко! Предизвикам те да направиш Pure Performance конфигурация, всички части нови за 1650 лева. Предизвикателството прието! За процесор сме избрали Ryzen 7 5700 X3D, 8 ядрен процесор с 16 треда. Топ процесор за геймерите. Този процесор на AM4 платформата не предоставя супер много перформанс за не чак толкова голяма цена. Така че тук получаваш пълния Pure Performance на Ryzen 7 5700 X3D. Уникалната ни дънна платка е MSI MPG B550 Gaming Plus. Една уникално красива и изящна дънна платка, която ще предоставя абсолютно всякакво конективити за твоя Pure Gaming компютър за 1650 лева. Една уникално красива и приятна дънна платка. RAM-та е 2 по 8 ГБ на Silicon Power Zenith. 16 ГБ RAM, DDR4 на 3200 МHz, CL16. Една RGB приятна RAM памет, която ще се съчетае супер добре с твоя Ryzen 7 процесор и ще направи гейминг перформанса и качеството на игрите уникално. Перфектната RAM памет за този процесор. SSD-то ни е на MSI M451 TB, супер бързо Gen 4 SSD, което ще направи абсолютно всяко зареждане на игра или на програма мигновено. Перфектното SSD за твоя приятен и прекрасен компютър. За да охладим нашия супер мощен и горещ процесор, ще изберем Deepcool AGA500 Addressable RGB. Перфектен охладител, който ще държи процесора супер хладен и ще му позволява да се буства до неговата честота. Захранването е ADATA XPG Pylon 650W 80 плюс бронз. Едно приятно захранване, което ще захрани абсолютно цялата конфигурация. Едно приятно и перфектно захранване, което ще те държи доста време. Трябва за нашия бърз и прекрасен компютър да изберем една много добра кутия, а именно Dark Flash DRX 70 Mesh RGB Black. Една перфектна, естетически много добра, защото има меш. Идва с 4 Addressable RGB вентилатора, Mid Tower, една перфектна, изящна кутия за нашия Pure Gaming Performance. И най-важната частта, която ще направи нашия гейминг перформанс супер мощен и супер голям, а именно XFX RX 7608 ГБ GDDR6. Много добра видеокарта, ще се върже много добре с нашия супер мощен 8 ядрен процесор. И като цяло тази видеокарта ще рънва абсолютно всяка една игра на много добри настройки. Една изящна, прекрасна, супер силна видеокарта за цената си. Тази супер мощна конфигурация идва на цена от около 1659 лева. Една перфектна цена за пълен гейминг перформанс. Една цена, която няма как да не дадеш за този уникален, изящен, красив и супер мощен геймърски компютър. Та малко по-сериозно. Направих конфигурация за един пич от Discord. Discord линк ще има долу в описанието. И също така искам да ви кажа нещо много важно. Използваш Discord и още не си влезнал в добър Ванкос комюнити. Правиш огромна грешка. Ако искаш да влезеш в най-готиния Discord сервер, тук говорим за компютри, за мемета, абсолютно всичко. Discord линк ще има в описанието. Много благодаря на всеки, който ще джойне. Наистина, Discordът е много як. Така че ако искаш да джойнеш в добър Ванкос комюнити, ще има линк в описанието. Благодаря на абсолютно всеки, който е влезнал в Discordът. Надявам се да се прекарате много добре. Да, чухте го много правилно, може да ме предизвикате да направя някаква конфигурация и да участвате в видео. Та ако ви хареса това малко по-бързо и странно видео, може да го харесате и да се абонирате. Също така може да влезете в Дискорда, за да направите нов челендж за Ванко и да имате възможност да участвате в следващ клип. Благодаря ви изключително много за гледането на този бърз клип. Надявам се да ви е харесал и се надявам да не съм оплашил някой с малко по-различен тон.